И здравейте на всички, аз съм Скай и днес ще... Абонирайте се за моят канал, точно там. Съжалявам. И здравейте животни, аз съм Йорона Йо. I disappeared from this world. Защо ви наричам животни? В смисъл, каква е логиката на това да ви наричам? Не съм се нагласила пак. Шибаната камера. Не сте видели това? Не е реклама. Как може да съм толкова кринджи? Как може да съм толкова кринджи човек? Как? Днес ще гледам старите си твитове. Знаете ли какво ще ги гледам от телефона? Нямам представа колко ми е голяма уеб камерата сега. Но ще гледам твитовете си от телефона, очевидно. Защото цъкът ми компютър забива. Как си да е? Не. Ужас. Ето го даже тук. И не ми отваря. Добре. Така. Косата. Аз съм яка. О, не. Аз почнах да си го ползвам пак за 2 дни или за половин нощ. Не знам. Никога, според мен, няма да ползвам Twitter. Добре, ще започна от най-старият ми твит. О, боже, колко са... Господи, какво съм писала на Емил 200 000 абоната, почти 300 000 Конрад. Писала съм, това е 2014, преди 3 години. Началото на годината, 2014. Добре. Писала съм на Рос Линч, защото тогава много харесвах Остин Яли и мислех да му пиша с надеждата, че той наистина ще ми отговори. Hello! Explanation mark. Удивителна. What's up? Удивителна и съм опратила окото на дракона от Хобит. Защо съм опратила окото на дракона от Хобит? Мисъл, тия твитове ги видях преди 2 седмици или 1, но сега са ми по-смешни, защото сега просто задълбочавам в това, което съм правила. Аз най-вероятно съм го изплашила до смърт. Пак съм описала. Watch Hobbit. Удивителна. Аз дори не съм... Аз не съм такъв фен на Hobbit. Happy New Year. Happy Now Year. Писала съм и на Cameron Boyce, играе в това Hey Jessie по Disney Channel. Той дето е с луничките. Харесвах. И пак съм имала очаквания, че ще ми отговори. Yo! I follow you! Now follow me! Yo! Защо съм била толкова кринджи? Нормално ли е да съм толкова кринджи? Yo! I follow you! Now follow me! Yo! О! Още едно! Чакайте. Така. Пак на Рослинч. Yo! I follow you, now follow me! Yo! You're gonna make to do a double take! Трябва да си прочита старите Facebook постове. Това ще е адски кринч. Адски. После съм писала на PewDiePie, hello, I am Рона 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тагнала съм се в тъпия пост, след като той излиза, че аз съм му го пратила и пак съм му го...
5 години съм с PewDiePie там. Вау. Hello! I am Rona. Рона какво? Писал съм на босаите. Помня, между другото, колко съм спамила на босаите. Леле, 2014. 2014 е била най-кринджи годината, моята най-кринджи година в галактиката. Разбирате ли? Бях спамила не знам колко време на босайде. Той веднъж ми отговори, защото аз му бях направила фан-арт. Бях го сабскрайбнала май, откакто беше с 10 000, не помня. Но откакто ми отговори, аз не спрях да му спамя. Не спрях да спамя. Пратете това на босайде. Здрасти!